И какво бих добавил още? Star Market 2014, 16, 18 и 20. Значи те ти плащат, за да си мълчиш. Подслушват си персонала, без да бъде уведомен предварително, без да бъде подписан документ дали е съгласен този персонал. Да бъде аудио подслушван, което е между другото подсъдимо, което е наказуемо чрез закон. Също имат видеонаблюдение. Това видеонаблюдение те също не изключват споразумение с служителя, дали желая да бъде наблюдаван от толкова много камери и от толкова много хора. Ами, общо взето е това и накрая те обвиняват и те обиждат за нещо, което ти не си направил.